И здравейте хора, аз съм Пълен Сиров или по-точно Мистер Гейминг Майнер. Започваме една нова поредица на Майнкрафт, само че трябва да ви кажа нещо за тази Майнкрафт, така че лайк, subscribe и нека направо започваме с клипа. И сега някои от вас се чуят, какво е специфичното в този мод? Както виждате, играта е напълно променена, като не сме сами тук. Освен това, че е променено всичко, има добри животни, разнообразни животни, но през нощта бродят различни изроди, които чакат просто да ни убият, така че нека направо да започваме наистина с клипа, защото този мод е един от модовете, които просто са мега страшни и не са за изпускане. Преди това обаче, докато играем самият мод, ще ви разкажа една легенда, която гласи, че от тук, от това нещо, започва абсолютно цялата история в това какво ще видим през тези епизоди в този сезон на този паразитен мод. Така че историята, която гласи, е, че в едно селище живели хора, селяни, предполагам, не хора, селяни, които са живели най-нормално в един нормален свят като този. Да, само погледнете за какви текстури говорим. Живяли най-обикновени хора, като нямали никакви проблеми. Но един ден станало, едно пълнолетно момче, вече пораснал и решил да се занимава с химия, като по погрешка, така пише в историята, по погрешка е създала някаква като химия, някаква като полшенка се едно, която решил да изпробва върху някои от селяните. И сега, ако не забравя, ще ви сложа снимка на създанието, което се е получило след като това момче просто е ударило полшенката върху самият като негов приятел и се получило това създание. Никой не може да го опише като какво прилича, но и от това всъщност се заражда всичко, като всички разбират, че той е виновника, той отива в затвора, в селския затвор и той се превръща в един от тези изроди, като не знам точно как се е случило, но той се превръща в един от тях и се срещат заедно с неговия приятел, като неговият приятел вече е такъв изрод и започват двамата да се размножават един вид, започват да правят различни други изроди и в момента ние с нашата мисия да дойдем тук и да спасим абсолютно всички хора, които са възможни. Като... Така, не ставам за човек, който разказва история, но да приемем, че е страшно. И сега сме дошли тук, за да спасим всички хора, които са в опасност и да се надяваме, че няма да се натъкнем на съответно тези изроди, защото са доста страшни. Буквално, наистина, ако не забравя по време на обработка на този клип, ще ви сложа. Тоест аз нямам как да забравя, защото го обработвам, но да. Ако нещо пропусна този момент, окей, тук има нещо. Пропусна този момент, да знаете, това са мега крипи спаунер на зомбита. Чупя го, в смисъл. Ще взема и тази глава, която ще си я сложа. Ето така. В това да бъдем предпазливи от тези изроди, така че малко ще пообиколя наоколо и ще се върна след малко. Това, което забелязах от мода, е, че има наистина доста текстури, като тия примерно елени, които ми дават бая мръвка. Ще се опитам по възможност да скоро в някои от следващите епизоди да видим това създание. Мисля епизодите да са по повече минути, може би по 15, не съм сигурен, не знам. Но няма да са дълги както преди, защото гледаемостта на такива дълги клипове е доста малка и ми лагва, защото просто модът е толкова тежък, че... Добре, надявам се на клипа да не лагва. Така, тук има някакви странни
Какво е това? Не черешка ми такова. Кажеш го бе! Забравих как беше на български. Та, мога да изглежда доста интересен по снимките, които гледах. Наистина това е нещо, което просто не е за изпускане. От много време искам да снимам това, но просто нямах възможност, но сега вече мога. Ела бе. Те са много бързи, няма ги гона сега. Така че дайте... къща на вилиджър, окей. Камбана ли чух или така ми се стори? Holy shit, брат. Какво става, братле? Окей, той пича просто си живее тука. Може би... Ти знаеш ли нещо за историята, която е започнал всичко, знаеш ли? Знаеш ли нещо по въпрос? Да ни кажеш. Да, разбирам те. Наистина те разбирам. Добре, братленцаре, аз ще оставам и отим да ги търся те да ги спасявам. А знаеш, че за теб ще се върна спокойно. Това ще бъде най-тежкият ми момент в живота. Така, тук намерих и неща. Някакви патки или гъски или си не ги знам. Но намерих това нещо, което сега ще отим да видим какво е, обаче започва да става вечер. Нямам с какво да се топля. Нямам въглища, което е проблем. И трябва бързо да се скрия някъде, може би в тази кула, защото настъпва вечерта. И... Добре, има спаунер отново, който ще щупя. Защото не искам да ми се спаунват някакви гадинки. Добре, тъй като става вечер вече наистина. Ще се събера малко дърт, за да се кача догоре. Мале чак като чупя дърт ли бе, бате? Добре, 6 мисля, ще ми стигне, окей. Оле, горе има нещо. Горе има нещо. Златен блок. Или как? Добре, ще пренощуваме тук, окей? Така, това ще не бъде първата вечер някъде на високо, за да може да гледаме ако нещо се случва. Макар че са сложили и мобове като зомбите и такива. Което е малко тъпичко, но какво да се прави, такъв е живота. Така, тук ще се заселим като цяло. Слагам всички възможни блокове тук, защото да няма гафове. После така правя се една печка. И ще се направя въглени, с които ще си опеча манджа. Няма да имам приятел. Но ето ги спалнаха с зомбита, но зомбитата не са обикновени. Зомбите са доста по-различни. По-бързи са... Всеки моб в играта, мисля, че има от всеки моб. Не съм сигурен. Като това е на модът, самият мод е на трудност хард, а не на easy или на някакво друго подобно. На нормал. Така, тук ще си осветя едно хубавичко. За да не ми досаждат, ако някой дойде случайно. Има вълци ли бе, брат? Добре, ще се върна след малко, ако се случи нещо... Ако се случи нещо интересно. Така. Пека ми се храната, обаче нямам какво друго... така ще сло. Това ли се чува, бе? Holy shit! What the fuck? Това е едно от създанията, Това е едно от създанията, които се предполага, че са създадени от него. Това нещо е огромно.
Вижте го само. Добре, нашето не е такова или просто не може да не стигне. Ага. Вземи си, бе, изрод. О, решито би го. Има скелет. Оу, добре, добре. Убихме първият изрод в историята. Първият изрод в историята е убит. Чувствам се горд със себе си. Чувствам се горд, убих първият изрод. Това е само едно от 20-те създания, които... Мисля, че това беше най-лесното, но по-нататък ще срещнем изроди, които просто ще е много трудно да ги убием с обикновена ръка или с просто каменен меч. Ще ни трябват айрон, диаманти може би, но наистина ще трябва да се развиваме доста бързо. Така, официално успяхме да оценим в ден едно. Малко изпуснах хубавия изгрев, но такъв е живота. Докато чаках да стане ден, прочетах в интернет допълнително за този мод. Имаше още нещо, което гласеше, че има 25% зомби апокалипсис, така че не са само тези изроди, има и зомби апокалипсис, както и други мобове, които са просто включени да бъде по-трудна играта. Мисля от тук да приключим това видео. Надявам се да ви е харесало, което така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате с камбанката. И тези дни очаквайте епизод 2, защото този мод е уникален, така че ще видим в следващото видео. Чао, чао!